И здравейте хора на едно ново видео и благодаря ви за 10 абоната. Много ви благодаря. Здравейте от мен. И днеска ще играем на игри така. Да. Ами, да почнем видеото. Да снимаме. Почваме. Да си игра. Почваме видеото. Айде. Отивате към играта. И хора, сега сме тук на Builders. И да ви кажа, ако ви харесва това видео, между другото ще направя едно сам и едно с приятела ми. Те. Хора, пишете в коментар на кого се е получило по-добре. Да. Като започнем да строим. Пишете дали искате такова Among Us Roblox, защото Ванко каза, че ви е омръзнала и няма много да цъка на нея, аз пък искам да цъкам на нея. Anything искам аз. Той. Добре. Хора, аз знам какво ще направя. И аз знам. Ама не толкова. Не знае точно какво ще направя. Ето къде сега ще си направя. Знае какво ще направя. Нямаме право да не се копират постройките. Да. Тъй, че има копирайт нещо. Ще призная за копирайта. Окей. А това е класиката. Ами аз ще си направя нещо, дето не е точно играчка. Какво да ще го направя дървен? И ти какво ще строиш? Слайм. Дем! Слайм. Но да знаеш от кога не съм си играл с слайм. Явно от много отдавна. Не си ли личи, брат? Добре хора, сега е тук слагаме те. И почваме да слагаме. И за някои хора, дет няма да разберат какво е това, ще напиша слайм. В смисъл е тук на кутията е те. Че има 100% един човек, който ще те разбере. Да, то много хора ще ми разберат. Ама да напиша е тук. Ама мисля малко да е по-нависоко. Добре, ето е те. Аз всичко ще измисля с кола, брат. Добре хора, сега написваме. Тук не знам дали има надписи. Откакто аз го виждам, не. Ами написвам слайм. Лайм.
колко е модерна колата, брат. Къде пише слайм? Ами има едно като С. Ами хора, това според мен ми е хубаво. Я да видим твоята играчка. Ста. Да, дори има и багажник, брат. Така отваря се. Йо! Тук можеш да влезеш, това са отзаде седалките, тук са отпреде. Какво е те? Нищо. Ами те няма да го видя толкова. То може да се отваря. Брат, сега хора пише едно хубаво по-хубаво. Да. Слайма на Ванко, който е изтякал от цялата тупичка. И моята кола, която дори има ауспух, багажник, такова с гумиви врати, чист фарове, всичко. Аз мисля, че твоето и твоето е хубаво. Брат, и аз мисля, че твоето няма смисъл, като си го пренапълня от тук догоре и още да излиза. А първото е нашето. Не знам дали ще го виждат като летви. Ние сме златна. Какво е това, брат? А многото. Хора... Не гласувай, брат, не гласувай, даваш им точки. Да ви кажа, хора, според мен това не е хубаво. Гласувай. Не. Ярен, какой ти е пък? Играчка, брат. Ха? О, ес! Тука седя вътре в... Не е хубаво. Те гледай където и нещо ще види. Какой ти? Че патте. Не, измислено. Не, той е като задрусане. Това знаеш, че прозвуча странно. Хора, нали разбирате за кого говоря? Дея! Погледни го отзади, бе, брат. Погледах му кой ме вказа. Добре. Да видим. Ние сме на трети. На трето ли сме? Кое победи? Кое победи? Добре, това е... Надрусването на Ванко. Спри ме! Знаеш за какво говоря. Добре, още един път. Did you please? Какво правиш? Нищо. Моля за дете с тебе, брат. Каква е? Най-гадно. Това е най-гадното, което можеш да не се падне. Да, Аз се взимам с моето. Това е най-гадната тема на света. И то някои от хората ще разберат защо е гадна темата. Аз сега ще започна да ни помагам и на двамата, брат. Ще правите и малко обоци. Да. Че ще си помагаш на самия себе си, брат. Значи ще помогнеш ми за обоци по него. Добре, помагам.
Идвам... Аз хващаш така вълна и я слагаш както искаш. Добре. Ще направя един голям. Нали, това няма се брои към това, постройката, небето. Тя ще е обща. За балоните ще питаме хората, на кой е по-хубав. Да, ти не се брои хора, ти са просто облаци. Според мен никой друг няма да сложи облаци. И според мен, брат. Защото повечето са тук някакви ботки. И хора, ако искате да цъкате с нас в видеото ви да се включите, името на Ванко е такова Sonic X772, моето е Митко Бер с малки и с лято. Да, ако искате. И трябва да пишете вашите имена, да знаем, че сте ви. Ако ти голямото е Ванко. И имаме 3 минути за построянето на този балон. Ами това според мен хора е хубаво, сега трябва просто да направим малко като балон. Аз понеже съм се возил, знам как изглежда. Аз не толкова. Направо ще си на... Ти возил ли си се въобще? Не. Значи долу горе, значи някъде към... Защото е да не е голямо. Имаме 2 минути. Аз ще го направя като най-нормален балон. Хора, не мисля, че ще успея. Аз имам малък шанс. Добре, Имаме една хора. минута. Секунди. Ами няма да успея, ама до някъде знаете хора как съм. Опитал съм. Хора, като такова по-хубаво на Ванко или на мен? Добре, ти... Я да. Хубаво, ама не. Перфектно. Може ли да я направя тук като по-голям? Хора, вече кажете, на кого е по-хубаво, на Ванко или моето? Моето малко не е довършено, но иначе ще бъде. На Ванкото.
Харесва ми идеята ти е така. Брат, аз съм се возил. То, виж, хора, тук влизате, нали? Той излиза. И не трябва да виждате. И излиза. Зато и не лети никъде. Брат, много хубав лето е. Та, Брат, това е чист балон. Не е такъв балон. Да летиш на него. мисля, че те не са разбрали идеята. Не сме напълно ясни, пак сме на трето. Ами, хора, това беше за постройките. Къде? Та, Кое нещо спешило? хора, нали не разбирам как мисля, че той ще спечели. Добре, хора, сега да отидем на друго. Нали, да играем на друго. Сега, хора, отиваме на... Искаш ли клиница? Чакай. Да помисля. Да, сега ще помисля. Да, рек, хора, клиница да играем. Добре, хора, сега се върнахме от постройките и нали почваме криницата. И ако виждате малко като все едно е спряло видеото, ами искаме просто ети да не се накажат и сега за криницата спре, поне да имаме другите. На каквото сме играли, зато и... Четвърти левел, бе, брат. Не знам. Избирам си карта, дето ми хареса. Аз съм почти 11. Уху. Говори това. Сега... Тук... Не, още два плеера ни остават, за да стартим. Ама аз си волтнах една Айде, карта. стартна. Как се Старт. казва на пъти? Сега тук хора. Моя мап, дед го вълтах е Board Walk. И аз съм го волтнал. Ефно. Аз няколко пъти съм го чукал. И знам кой е по коя блок. Кое избраче? И същото. Не е какъв блок. Аз не знам. Аз избрах дъска. Аз направо съм рандом. Ето е тук е тези. Ама за видеото ще тонтвам. Ети какъв блок си? Хейвел. Ясно. Аз ще да бия това хайдера. С другите. Абе, хора. Човек, той е по-здрав и има по-хубави... Не. Махам се. Изчезвам. Аре. Брат, появи се втори хантър. Сега тонтвам. Много са скучни, че заспах. Аз се чуя дали да ги кучвам. Не. Намериха ме. Добре, сега аз ще те търся явно. Брат, няма спиш. Не мога, просто трябва да гледам. These are hardest thing in your life. Yeah. Виждам ти име
яйцето най-малкото от всички тия, брат. И да ти кажа ли аз към бокса? Какъв? Енвил. Ти малко ще е трудно. Убиха ме, брат. Често кажа, аз няма помагам много. И Аз нарочно ще оттам един. аз въобще хора не знам. Съм да победят бокщата. Те че ще се лекавя. То въобще за мен ми е малко трудно. То аз мисля, че ти помагаш повече, защото то ти трябва просто да ги удариш един път. Добре, това е сос. Ще се... Добре, това блокче е сос. Освен само един Енвил, брат. Един енвил? Ами какво? Ами това е лесно. Просто... Май намерих, що ме толкова лесно, брат. Не е толкова лесно, ама все пак можеш... Не преоценявай. Там това ще ти кажа. Да. Добре, сега я размеря. Ето го. Където с... Ами той сигурно ще спечели. Брат, имам половин минута. Да, а не. Да, Сикърс. О, Сикърите победиха. Да, явно. Ами ще направя... Бях 60 точки. Аз бях 60, брат. Аз си честно. Я видя какъв мап мога да вълтна. Добре, избрах. Ще бъда крафтинг тейбъл. Аз мисля да съм дърво. Дано да е лесно, а не да е трудно. Аз малко ще поставя ти. Офигей. А ти същото. Ей, аз си мапа. Аз ще да ти кажа, аз те бях излагал, че съм Енвил. Аз бях такова с дървено блокче. Това ще знаех, че беше дървено блокче, а не знае защо ти повярвах. Добре, това е доста сос. Те наистина са смотани. Аз съм скрях. Не. Умрях отново. То те не избират друга карта, освен тъс. Да ти кажа направо... Хора, направо ще си говоря тук с приятела ми. Направо ще си разхождам тук из поляната. Зато и как ти беше деня? И на мен не е толкова, ама все пак беше някакъв.
Наистина ли бе? Убиха те. Да? От няколко човека, ако се обикаляше и с гръб не убиваш. Добре, това малко трябва да... Мисля, че трябва да се скрием по-хубаво. Тук наистина беше... Тук щеше да бъде... Да? Аз открих на едно уникално място. Те направо мисля, че спамят. Искаш да ти покажа къде си бях? Стой си присъм. Хора, и сега ще видя през... къде... Е тук на видео, добре. Тук хора ще ни покажа човека. Къде се е скрил? Брат, аз се скрих. Ей, тук. Ей, тук, брат. Ей, тук. Или просто познават по цвета, защото понякога се разбира, ама според мен не се разбира. Защото то като погледнеш хубаво, то няма разлика. Единствената разлика, дето виждаш, е, че е малко по-ете с 1 милипиксел. Малко по-голямо. Ей, Ама да ти кажа, то хора, ако сте видяли как изглежда текстурата на блокчетата, дет сме, малко е странно, защото нали се вижда самото, малко е по-светло, ама наистина като си търсач е по-трудно, защото не се вижда цвета. И хора, пишете в коментарите дали искате ние да си купим читове и да играем с тях в сървърите. Сериозно ли? Не измисли нещо друго, освен читове? Да, брат. С какво трябва да се играе срещу читовете? Айде! Айде! След много точка съм, виж бе. Бра. И вече съм 11 левел. Добре, хора, още един последен рунд и дано. Ти какво искаш да избереш? Че да ти кажа си там. Аз мисля... Офис. Така, ти брой до 10 и аз трябва да се скрия. Добре. 1, 2... Ще ти кажа като съм готов, брат. Добре. Само не гледай. Казваш? Аз няма да мога да те видя. Добре. После дай пак. Аз си намерих място. Аз си намерих блокче. Аз ще бъда хайбел. Аз ще бъда там с Ето. Сега... Виж, чакай, ти е по-малко е те с. Чао, си намеря някакво тайно място. Добре, хора, да не намери, защото накрая ще... Другото, хора, това са къстъм блокчета за той... селянина мече ме гони. Без базик селянин от Майнкрафт ме гони. Аре. Добре, че му избяга. Избягах ли му? Май да. Не му избягах. Бягай с цяла силата, идвам да сма. Да, ако може. Той ще ме изтрепи. Идвам, брат. Само почакай малко. Добре. Ти ли си? Аре, дистрактвай го. Аз отивам. Спокойно.
Той ма взе мен. О, извинявам се. О, не. Бягай. В топ of the dog. Мангарина мука бия. Най-ятра тайна. Сак? Не. Арар! Добре. Бягай, бягай. Ще умра. Не, умря ли? Не. Брат, още го тръгва. След мен е още. Имам сабя да го отрепя ли? Копай го. Да, копай го. Аре. Те е най-странното нещо. Да виждаш нещо да носи сабя. Сега къде е той? Изгуби го. Добре. Мисля да го тролваме, те да го удрям, като не вижда. Малко да се хилна, брат. Да се хилнеш там. Тъй като гледа. Виждам те долу-горе. Виждам те. Виждаш ли ме? Не, брат. Ето сабия имам. Брат, не ти се вижда. Ти я имаш. Бут! Да, бягай. Не, да идвам ли? Не. Просто нещо на копчетата ми. Хора, трябва да бягаме. Бягаме. Дистрактвай го. О, не, с 300-200. Идвай. Бягай, целта ти е настъпала да го тролваш. Тромна го. Още да голи. Бягай. Бързо да го настигна. Направихме 2 удара. Той ми направи няколко. Крий се. Брат, не мога, гони ма. Гони ли те? Да. Сега да се хилна и идвам. Не, аз ще умра, брат. Бягай. Моля те, идвай. Къде си? Зад мен. Той е зад мен. Не Не е зад мен. Избягал съм. О, брат. Искам се хилна. Хилни се. Ами имаме половин минута. Искам да се ламата. Брат, той не е намерил нито един. Ние 4 разиграхме целия рунд. Той е брат на шифт. Той кемпи. Той е чист кемпър. Ами хора, за това... Гага. Ами, победихме. И да ви кажа сега да играем на нещо друго. Само че се чудя на какво. Така. Хора, гага. Сега ще цъкаме нещо друго. Да. Виж го. He's down. Добре хора, ще ви видим в друга игра. Зато и хора, сега се върнахме и сега ще играем на Murder Mystery. Това ще ни е видеото, ще направим само 2 рунта и да, това ще ни е видеото просто. И пишете дали искате още Майнкрафт или някакви други игри. Защото да може да цъкаме. Да, и между другото, откакто виждам, никой не прави нищо, просто гледат видеята и това е. Ама не пречи, може и да правите коментари, ама поне един. Чакайте хора. Хора е тука. Така. Добре, Аз да се намеря. Ванко, аз на тебе малко не ти вярвам, но пак ти имам малко вяра. И аз съм те. О, чух някой да умре. Аз съм в шахтите. Damn, you are imposter. Сидо. Ето. Ми се монетката!
Имам 8, сега още 2 Аз имам трябва. една, брат. Добре, вземи си. Вече имам 2. 3. Тук има някакъв автомат. 5 стотинки нещо може да си купиш. 5 стотинка. Аз съм 4. Трябва ми още да си купя май. Това с някакъв сок за бягане. Айде, имам си стрела. Има. Да, победихме. Да, видях някой убил убиеца тук. Майко 5 кило е направил мърдъра. Дото бързо мина рунда, брат. Да, доста бързо можем да направим и трети, защото наистина аз не очаквах рунта да мине толкова бързо. Че да ти кажа, и аз бях. Зато ето как касиер. И между другото ми кажете как ви хареса скина ми? И на приятела ми особено, къде... Кажи на кой е по-хубав скина? Куче дете е като детектив или неговият, не знам. Какво ти е пък? Някъде в пустиня сме. Прав си. Аз умрях веднага. Много, брат. Шериф ли беше? Не. Окей, значи... Пропътин... Какъв цвят поне беше играча? Аз не зная. Единственото, което мога да правя е да спектейта. Да те спектейт на теб. Хора, тук приятел ми прави нещо, не знае какво прави точно. Финтове, брат. Йо! Защото аз няма какво друго да правя, брат. Аз мога да правя това, добре. Сега искам да се телепортирам при теб отново, защото аз те загубих. Damn! Ето те, виждам те. Тук Бога се крие. Хубаво. Виждам ли съм много? Виждам ли съм много? Изчакай. Виждаш. Не, бягай, за тебе! Да направим нов рунд. Окей. И хора, само едно ще ви кажа такова. Просто не псувах. Просто трипрах. Може да се е чуло нещо. Може да сте чули нещо, ама аз сте чух. Те да говори. Не знае кой е говорил, ама нещо е говорил. Добре, сега... Добре, кой е тук? Сега, Ал? Да. Има още... Тук има труп. Да ти кажа, аз съм шерифа. Шерифа? Бегай. Да не си ти, брат. Не съм. Тук има един умрял. Аз зная къде да се скрия. Трябва ми казваш, ако виж... Хвана ме. Кой? Какъв цвят е? Черен или някакъв такъв. Видял го. Айде, хора. И един последен рунд ще направим. Айде, аз съм най-силният шериф. Един последен рунд. Сега е тук, хора. Чакай, да видя коя карта мога.
Не ги гледай картите, просто целта е да цъкаме. Цъкъркаме. Ти кой е левел си? Аз съм 4-ти. Аз мисля, че съм лево 11. Майко, че колко са цъкал. Добре, хора. Ами, тук сме някъде. Също сме на същия мап, както поминах. Да. Аз съм нормален. И аз. Паранормален. Цак. Хайде, убих един. Опа. Нали знаеш, че те виждам? Правих си автоматик, базик. Окей, виждаме го шерифа. Хело! Дизар шериф. Брат, не се показва. Те се знае, че те не се показва, защото той може да те клъцне. Добре, за малко мисля, че паднах във водата. Ами аз отидох долу сега. О, си една стотинка. Тя дава директно 3, брат. Да, една специална стотинка има. Ох, аз ще клъчвам. Буквално си намерих място. Дет никой няма уби, брат. Не, аз падах, брат. Скажи, че го покажа. Да, покажи ми го. Къде си? Аз те виждам долу горе. Сега. Трябва да се качиш на втория етаж. Ела на втория. Изчакай я. Да, качвам се на втория етаж. Видял го мърдър. Момиче беше. Момиче. На втория етаж ли или къде? На първи. Аз умрях. Няма какво друго, освен да спектейте. Мен ли? Да. Тук си вземам монети. Друдинги. За да убия за си момиче. Да, добре, загуби. Ами хора, това беше видеото за сега. Благодаря. И отна. Чао. Чао!